Здравейте и добре дошли в Действие. Обичате ли да гледате YouTube видеа? Що за въпрос? Най-вероятно обичате. Щом го гледате това видео, а според вас как би било, ако можехте да печелите пари от YouTube? Според мен не би било зле и за това съм подбрал няколко идеи за YouTube канали, които можете и вие да ги направите. Тоест да си харесате една идея от тези, които ще споделя и да си направите един YouTube канал. За идеите, които ще ви споделя, нито ви трябват някакви чужди езици, нито ви трябва висше образование. Общо взето с много малко познания можете да ги направите тези канали, да сте постоянни и да почнете да изкарвате пари. Само искам да подчертая, не искам сега някой да си мисли, че когато си ги направите тези канали или един от тези канали, не мога да ви гарантирам, че ще почнете след 2-3 дни да печелите пари. Това ще е доста трудно, тъй като да печелите пари от YouTube ви трябват 1000 абонати и 4000 часа гледаемост общо на всичките видеа. Това означава, че ви чака доста работа, но не дейте да се притеснявате, това не е толкова трудно. Даже мога да ви покажа, че не е трудно. За целта съм подбрал няколко канала, които ще ги разгледаме след малко и сами ще видите, че не е чак толкова трудно да ги достигнете тези 1000 абоната и 4000 часа гледаемост. Просто каналите, които ще ги покажа, съм ги подбрал, защото самите идеи много ми харесват и аз бих ги направил, ако имах време. Ако искате да научите кои са идеите, останете до край, изгледайте го това видео до край, защото в това видео може да се крие вашата идея. На първо място ще започнем с най-класическата идея за YouTube канал и тя е идеята на The Clashers. Почти съм убеден, че знаете за този канал. Ако сте YouTube любител, 100% знаете за този канал и знаете какви видеа прави Слави. Той е един доста успешен ютубър, прави видеа от всякакъв тип, но повечето негови видеа са топ 10 класации. Значи топ 10 класации са супер вървежни. Топ 10 класация може да се направи за почти всичко. Топ 10 певци, топ 10 мотори, топ 10 коли, топ 10 най-високи сгради, топ 10 най-скъпи продукти, топ 10 най-използвани софтуери и каквото се сетите. Можете за абсолютно всяко нещо да направите топ 10 класации. И какви печалби можете да постигнете с такъв тип канал, ще ви покажа ето сега. Сега да видим колко горе-долу може би печели The Clashers. Между другото, ако решите да проверите, примерно, ако имате някаква идея за YouTube канал и искате да знаете колко може би печели един канал, можете да влезете в Social Blade. Ето, пишете socialblade.com и ви излиза. Това е един от най-известните сайтове за проверка на YouTube канали, Instagram канали. Ето, примерно, като цъкнете на стрелката надолу, ви излиза какви канали или страници можете да проверявате реално. Например Facebook, Instagram, Twitter, TikTok и така нататък. Но това е друга тема, нали? Тук можете да копирате, примерно, както аз направих. Ето името на един YouTube канал по ваш избор. И да го поставите тук. Поставяме и да търсим, да видим. Ето го. Цъкаме на The Clashers. Ето, както и вие можете да видите, потенциалните печалби са му от 1200 евро до 18900 евро. И то на месец. На мен ми го показва в евро, но в долари е малко повече. А годишните му печалби са от 14 000 до 226 000. Сега някои ще си кажат, да, това е голям канал, това е не знам си какво. Да, приятели, така е. Той има 800 000 абонати, почти 900 000. Да кажем. Скоро сигурно ще достигне и 1 милион абоната, но това не е от значение. Важно е да се прави нещо. Този човек, като е започнал, не е бил професионалист. Сега не знам какви училища е завършил и какви курсове и така нататък, но важното е, че е започнал нещо. Това е проблема, че аз на времето бях спрял, което беше огромна грешка. Това беше най-тъпото нещо, което можех да направя. Наистина не трябваше да спирам тогава да правя видеа. Трябваше просто да си избера друга ниша и да продължа да правя това, което обичам.
Сега може да си кажете и ама то аз нямам камера, ама то аз нямам микрофон и така нататък. Ами аз на времето първо си снимах видеята с телефона ми, въпреки че качеството не беше перфектно, но наистина се получаваха доста добри видеа, а сега никой да не ми казва, че няма хубав смартфон. Те всичките смартфони вече имат такива камери, че просто няма какво да говорим. Просто включвате си камерата на телефона и снимате. Като почнете да печелите пари от YouTube, примерно, можете да си купите една скъпа камера и готово. Ако решите да се занимавате с това нещо, иначе не се струва. Така. И така, общо взето, това беше първата идея за YouTube канал. Този човек поддържа постоянно, ето примерно, качва през 3-4 дена видеа и е постоянен смисъл. Това е най-важното в YouTube и в другите социални медии. Постоянно трябва да сте активни, да не ви омръзва. Ако искате наистина да печелите пари от това нещо, трябва да не спират. Да, няма да имате печалби. Първите месеци, може би първите години няма да имате, но и не ви пречи да правите видеа в свободното си време. Вие си работете вашата работа и така от време на време, след работа или преди работа, сега зависи какви смени имате, можете да отделите по 1-2 часа да ги снимате тези видеа. Не е казано, че всеки ден трябва да качвате. Снимайте едно видео днеска, примерно, обработвайте го утре. Има един куп безплатни програми за обработка на видеа. Наистина изобщо не е трудно и реално всеки може да го направи. Ето това, което The Clash разправи. Човек като ги види тези 800 000 абонати, си казва, леле, той е професионалист, то аз никога няма да успея да го направя и така нататък. И с този начин, като си кажете, аз няма как да го направя, или аз не мога, или аз нямам такива умения, вие автоматично настройвате вашия ум по този начин. В смисъл, че не можете да го направите, което е грешка. Вие трябва да кажете, ами, щом той го прави, и аз ще го направя. Не, и аз мога, ще го направя. Всичко идва от там как мислите. Мислите са наистина много важни. Каквото мислите, това се случва. Така че изобщо не ги подценявайте тези мисли, които ви идват в главата, и не се подценявайте. Всеки има някакви умения, всеки разбира малко или много от нещо. Човека има навика да си търси оправдания и да отлага своите планове с години, примерно, както при моя случай. Аз от 3 години, примерно, се канех да снимам YouTube видеа, но така и не намерих време. Можех преспокойно да намеря, но мислите ни подвеждат понякога. Така, да минем към втората идея. Втората идея също е доста лесна. Ето тук ще ви дам пример с ето този канал. Аз набързо го намерих този канал за аудиокниги, но има и един куп други канали. Само като пример, като идея ще ви покажа каква е идеята изобщо. Идеята на този канал е да чете и да превърне една електронна книга или нормална книга в аудиокнига, която е безплатна за хората. Те безплатно могат да изслушат книгата и вие по този начин можете да печелите пари. Примерно, ако си направите такъв тип канал, можете да изкарвате пари по супер много начини. Можете примерно да предлагате електронни книги от Amazon. В смисъл да поставите линкове в вашите описания към електронни книги или аудиокниги също. Можете примерно да пишете ето отдолу английската версия на тази книга. Можете да си закупите от тук и те като си закупят електронната или аудиокнигата, вие оттам ще получавате комисионна. Мисълта ми е, че можете да правите affiliate маркетинг и не само. Има супер много възможности. Можете да създадете собствена книга и да я продавате, което ще е доста лесно. Примерно ето този канал има 27 600 абонати. Сега ще проверим каква е потенциалната печалба на този канал. Ето, Audiobook.bg от 24 евро до 379 евро. То винаги е нещо средно, което означава, че около 150 евро, да речем, е потенциалната печалба на този канал на месец, което няма нищо лошо, според мен. 150 евро са 300 лева, което за България никак не е малко, защото реално не полагате чак толкова много труд. В смисъл не отивате да вършите някаква физическа работа, да копате или нещо от сорта, а просто правите видеа. Примерно, ако обичате да четете книги, какво ви пречи да прочетете една
такава кратка книга на глас и да запишете гласа си. Нищо не ви пречи. Ето, съвсем елементарно видео. От Шамони през Тет-Нуар. Ето, просто снимката на книгата и вашия глас. 16 минутно видео, 1400 пъти видяно, а той има още колко много такива видеа. Примерно имаше една електронна книга, която е прочетена на глас и видеото беше 7 часа. Представете си, ако наистина обичате много да четете книги и искате това да го превърнете в работа, това е уникална възможност. Представете си, ако направите 7 часови видеа, как четете книги примерно, наистина можете да изкарвате доста пари от тази работа. И сега да минем към третата идея. За предишните две идеи е много вероятно да сте чули, но за тази идея според мен може и да не сте чули. Ето тук ще ви покажа един немски канал, YouTube канал, който е тип коментаторски канал. Какво значи това? Ето този мъж примерно прави видеа как коментира видеа от примерно Top Dog. А Top Dog е един канал, в който споделят бойни видеа, как примерно ММА боец и боксер се сбиват без ръкавици, без нищо, което е много интересно. Това е като уличен бой. Аз също ги гледам тези видеа, защото съм фен на бойните изкуства. И този човек, ето ще ви покажа, да видите за какво става въпрос. Kranker Feind. Ich glaube, ich habe einen Ständer. Kein Spaß. Was geht ab, meine Ring Life Gang? Schön, dass ihr wieder da seid. Herzlich willkommen zurück zu einem weiteren Reaction-Video auf diesem Kanal. Heute Top Dog, Bazooka Russe, gar keine Rede. Bazooka Russe. Ich habe ihm den Namen Bazooka Russe gegeben, weil er eine Bazooka in der Hand hat, ja? Alles, was er trifft, geht demoliert. Oh mein Gott, er trifft ihn nochmal. Er trifft ihn einfach nochmal. Linker Haken, rechter Haken, direkt an das Kinn und er fällt wieder um. Ето както виждате, общо взето, пуска си го видеото и почва да коментира. Примерно един удари кроше, другия апъркът. Много добре започнаха битката. Един е по-силен, другия е по-слаб, не знам си какво и разбирате за какво става дума. Просто коментирате, ако имате такива желания и умения, можете да го правите. Можете да си направите такъв канал и да почнете да коментирате такива битки. Може да е бокс, може да е ММА, може да е всичко. Не се притеснявайте за авторски права, няма да имате проблеми. И така общо взето това беше. Да минем към четвъртата идея. Това напоследък стана доста популярно, тази идея. За целта съм ви намерил два канала, които имат една и съща идея. Идеята е да се правят реакции на, както в случая, чалга песни. Примерно. То може да се правят видеа с реакции във всеки бранш, но в България, тъй като чалгата е най-вървежна и най-много продава, ето тук този пич е решил да се възползва от това нещо. Та не само той го прави това нещо, а има и още един канал, ето го, нецензурно. Общо взето идеята е доста елементарна. Просто си пускат някакви песни, примерно нови. То идеята е такава, когато излезе нова песен, без да сте я слушали предварително, да направите реакция на песента, за да стане интересно естествено, защото ако сте я слушали предварително, няма да се получи толкова добре. Хората ще забележат, че не я слушате за първ път, не сте учудени, примерно, не казвате вау, не го очаквах или нещо от сорта. Затова е по-добре да я слушате за пръв път, за пред хората. Мисля, като излезе някаква песен, да вземете камерата, да седнете и да направите такова видео. Изобщо не е трудно, не мисля, че трябва да сте изкарали професионално музикално училище или нещо от сорта. Малко да разбирате и да сте фен на, примерно, на чалгата и да се интересувате кой е писал текста, кой е направил видеото, песента, примерно, по идея на кой е направена и така нататък. Само малко да разбирате, можете да я реализирате тази идея преспокойно. Тази идея по принцип е световно известна. Тук в Германия има толкова много немски канали, които правят реакции на нови песни, че аз лично обичам да гледам такива видеа. И примерно като изгледам реакция на някаква песен от един канал, примерно от тоя, и YouTube автоматично ми изкарва друг канал, който прави реакции на
песни. И така е и в Германия. Тук ми изкарва супер много канали, които правят реакции и човек чак се чуди кой да следва и така нататък. А освен това, колко много канали съм виждал, в които правят реакции, примерно немци или англичани на български песни. Или пък обратното. Ако не сте чалга фенове, можете да правите реакции на английски песни, на немски песни, на песни на всякакъв език, на испански, дори да не го знаете езика. Те хората въобще не знаят български, ама правят реакции. Така че има толкова много възможности, че не знам и аз какво да кажа. Сега ще видим какви са потенциалните печалби на ето този канал. Ето както виждате и при него. От 21 евро до 328 евро на месец. Което мисля, че е над 150 евро, 300 лева на месец, е така допълнително. Слушайки песни и споделяйки мнение за песента, печели 300 лева. Изобщо не е зле според мен и абсолютно всеки може да го направи. И така, това беше общо взето от мен. И така, това беше общо взето всичко, което исках да споделя с вас. Ако имате и вие някакви идеи, пишете в коментарите. Или пък, ако имате мнение към моето видео, се радвам ако пишете в коментарите. Надявам се да ви е харесало това видео. Чао от мен и до скоро!